iPhone-ите не стават за нищо. Това е най-скандалната марка телефони в света и честно казано не мога да разбера защо всички хора ги използват. Както и какво точно им харесват. Те имат ужасни батерии и операционна система, която се... Днес обаче се изправям пред едно предизвикателство. За много от вас то ще прозвучи странно, но за мен е напълно реално. Ще прекарам малко над 3 месеца с iPhone, макар изобщо да не харесвам тази марка. Но е факт, че тя е изключително популярна и масово iPhone-аджиите се чувстват специални. Затова няма да губим повече време, ще им направим един много бърз анбоксинг и ще му дам шанс да ме изненада сега. Ето го пакетчето, което пристигна и ме посреща друго пакетче. Ето го телефончето. Хоп! Прекрасно, вижте колко яка кутийка. Ето тук можем да видим, че съм получил iPhone 12 Pro Max 256 GB. Това нещо, за да го отворя, трябва да го скъсам, мисля, че ето така. Лекичко хоп, махаме ето това. И така, приятели, ето че кутийката вече е отворена и нямам търпение да открехна ето това капаче, което е магнитно. Отваряме и ни посреща инструкции, предполагам, за употреба. Това е пинче за отваряне на слота за SIM картата. Тук имаме някакви неща, рекламки на флип. И това са, предполагам, стикерчета. Вижте какви яки стикерчета. И ето го и новият ми телефон, скъпи приятели. Втигам го много внимателно, за да не го изпусна. Махам това каквото и да е. Ето го, красавица. iPhone 12 Pro Max. И веднага оставих пръстови отпечатъци върху него. Сега тук има нещо, което трябва да го махна. Това е някаква лепенка за флип. Супер. И другото нещо в кутията е ето това кабелче. Което за разлика от новите iPhone е с Lightning порт, а не с USB-C. Но аз нямам търпение да включа този телефон. Готови ли сме да включим за първи път новият ми iPhone? Аз лично съм готов и нямам търпение. Така че директно мога да задържа power бутона и да видим дали ще светне. Плиз, ето го! Появи се ябълката. Между другото, колкото и да не харесвам iPhone, толкова ми са интересни, за да видя какво толкова хората ги харесват. Просто не мога да разбера. Започна на турски, което не е много приятно. Ето го и английски. Избирам български език, тъй като все пак сме българи. Сега като гледам, трябва да си избера държавата, предполагам. И в случая тя е България. Дали ще има тук. Да се надяваме, че ето е България. Настройване на език. Това е много яко. Изглед. Нормален, среден или голям? Среден. Не знам какъв искам. Среден, може би? Нямам никаква идея. Нормален ще бъде. Виждам с очите. Избери Wi-Fi мрежа. Тук трябва да се го вържа към интернет. Топ. Сега се вързвам към моята Wi-Fi мрежа, за да видим дали ще стане. Погасна. Активирането на вашия iPhone може да има някакво... Защо? Защо ми се намали светлината? Защо не виждам нищо? Какво е това? Защо се намали? Аз ли го намалих? Добре, ще изчакаме, няма проблем. Настройване на iPhone. Настройвам за себе си, естествено. Face ID. Няма да откажа Face ID, но ще го направя по-късно. Създайте код. Прехвърлете вашите приложения и данни. Това е доста интересна функция. Като гледам, мога да прехвърля от iCloud, от друг iPhone, от Mac или компютър или от Android. За момента няма да прехвърлям нищо. Apple регистрация. Тук иска Apple ID. Аз нямам Apple ID. Създайте безплатна Apple регистрация. Мога, естествено. Батерията защо умира? Какво случва с батерията? First name. Окей, щом казваш. Изтощена батерия остава 20% батерия. Защо бе? Аз нищо не съм направил. Добре, да се надяваме, че батерията ще е добре на това устройство. Влизане в iCloud. Влизам си в iCloud, да не мога да повярвам. Това е много яко. Ето всичко тук. Apple, съобщения, музика, снимки. Това е велико. Това ви казвам. Свърши ми батерията ли? Ужас. Автоматично обновяване на iPhone. Само изтегли автоматично. Включване на услуги за местоположение. За сега ще трябва да гледате малко от тази камера, тъй като другата загина. Мобилна услуга. Какво? Абсурд. Какви са тия глупости, бе? Екранно време. Получайте седмични отчети. Да, няма да откажа със сигурност. Споделяй с Apple. Не споделяй. Няма да споделям. Тъмен екран. Продължи.
И сега може би ще тръгне най-после. Добре дошли в iPhone. Пуснете нагоре, за да започнете. Хоп. Какво ще кажете, хора? Verify your email address. Добре, сега ще се verify на 13%. Не бях ли на 20 преди малко? Какво се случва с този телефон? Добре, отивам да го включа да се зарежда с новото кабелче. Утре ще пробвам да бъда с този телефон. Но ако 7% ще ми падат с 2 минути, няма да остана с него дълго. И така, докато чакаме да се зареди батерията на другата камера, ви предлагам да разгледаме набързо протекторчетата и кълъвчето, което дойде за телефона. Дойдоха от Shein, тъй като знаете, че там са най-ефтини. Ще започнем първо с кълъва, тъй като нямам търпение да го видя. Еко кълъвчето изглежда много яко, естествено. Охо, гледайте какво се случва. Имаме цели 3 протектора. Мога да използвам само ето тези кърпички. Ето с това устройство аз поставям протектори. Искам веднага да мина, защото не ми занимава последствие да го очистя, защото нали знаете, че един телефон трябва да е много чист. Добре, и сега мисля, че мога да мина вече с сухата кърпа. Ето по този начин. Изсушаваме и този екран изобщо не се изсушава. Защо? Какви са тези екрани за Бога? Защо това изобщо не се изсушава? Гледайте, то кърпичката не попива. Какви са тези екрани да използват Apple? A few minutes later. Вадим протектора. Ето го тук. Май 3D протектор, не съм изобщо сигурен за това. Не съм слагал протектор на iPhone. Отлепяме това нещо. И сега без да плюя, защото някой път го правя, и трябва да го поставя много внимателно. Така. Хайде, Опа, още малко. Е по-добро слагане на протектор от това. Здраве му кажете. Да се надяваме, че съм го сложил както трябва. Не мога така да преценя. Ето вижте горе-долу как съм го сложил. Ето долната част. И сега работи ли? Работи естествено. Privacy ли? Това е Privacy протектор, май. Да почистим малко и отзад. Ще се сложа директно и картата за автобуса. Трябваше да взема товато, така, да го сложа това тук. И сега това да го сложа тук. Нали? Щак. Хайде де. Влез, моля те, хоп. Не влиза? Влез. Хоп. И да, вече не усещам този ръб. Айде хора да ми е честито. iPhone 12 Pro Max с 3 камери отзад. И сложих картата ми наобратно. Няма SIM карта, сега ще сложим SIM карта. И екшена започва. Аз хубаво ще му сложа SIM карта, ама защо го затворих, като ще му слагам SIM карта? Много съм умен. Не мога да го хвана както през Xiaomi-то. Мога да. Хоп. Значи това е така. Сега тук трябва да си пасна SIM-а. Така предполагам. Да, перфектно. И сега SIM картата си я пъхам отново тук. 3G. Защо 3G, бе? Толкова ли ми е зле интернета? Да се включат ли iMessage и FaceTime? Вашия доставчик на мрежови услуги може да начисли такса за SMS съобщения, използвани за активиране на iMessage. Ми ще ви включим. Да се надяваме, че... ето Yetel 5G. Това вече е дълго нещо. Това копче малко ми е сложно, не знам защо. Може би от кълъфа просто, но трябва да се сложа Face ID задължително. Пускам си мобилните данни откъде? Те са пуснати. Bluetooth не ми трябва. App Store имам ли? Да се изтегля някое приложение. Защото... Какво ще правя без App Store? Влизаме в търсачката. Те му няма да сваля. Българска клавиатура. Има другата българска клавиатура, която хич не е добре, но няма проблем. Сега първо да пробваме... Сега какво направих? Контакти. Няма контакти. Ужас. Лошо. Това не е добре. Моята визитка. Siri. Хей, Siri! Siri! Що нямам контакти? Трябва да звънем на приятел, така го усещам. Google не съм си влезал в акаунта. Имам ли Google на това чудо за Бога? FaceTime. Нов FaceTime разговор. Ко? Нищо не разбрах. Какви са тия глупости, бе? Как да се върна назад, бе? Защо това е толкова развалено? Помагала. Калкулатор. Оли, това е много сложно, бе. Аз утре ще взема и двата телефона, аз ви казвам. Сега с какво ми трябва реално? Google контакти ли? Няма Google контакти. И какво правя сега? Май трябва да си рестартирам телефончето, знаете ли го това? Включи Siri. How are you today? И звук да имаше. Repeat, please. Hey, I can't complain. Thanks for asking. Какво? Hey, I can't complain.
Thanks for asking. Много интересно стерео са измислили. Ево, как да се изключа телефона? Или да го рестартирам? Помощ! Тук може би. Изключване. Това ще е голяма болка в... Няма да казвам кое. А сега е време да пробваме първият ни FaceTime разговор с една приятелка. Звъни ли сега? Не мога да разбера. Какво става? С iPhone ли си вече? Да. Браво. Много стабилно е това нещо, бе. Сега мисля, че знаете кое е първото нещо, което трябва да се инсталира на този телефон. Освен, че няма клавиатура, български, което той знае, че има хора, които не харесват. Първо място английска, на второ български. Перфектно. Знам, че е пълно с всякакви глупости, но аз докато ги разуча, ще мине много време. Сега както казах, отиваме в това и сваляме Instagram. Get. И сега се сваляме. Инсталирай. Вход в Apple регистрация. Какво? Трябва да се влезе в профила. Защо? Така ли ми е право? Качайте да си... Готово! И вече си изтеглям Instagram, скъпи приятели, не мога да повярвам. И сега нямам търпение да си airdropвам с разни хора. Как да разбера дали се сваля това чудо? Някой може ли да ми обясни помощ? Добре, всичко е наред. Добре, Instagram да кажем, че се сваля. Хипотетично се сваля. Значи хора до сега Xiaomi-то го зареждам на 120 вата. За 20 минути е готов от 0 до 100 цялата батерия. А това трябва да го чакаме 1 час. Не знам как ще издържа, не ме питайте. В момента се мъчим да изтеглим Instagram. Това е най-важното нещо. Акции. Много ме интересуват акции. Добре, не се сваля. A few minutes later. Естествено, че няма да се инсталирам Instagram. Толкова съм некадър и не мога да се инсталирам Instagram. Разбирате ли колко съм зле? Само да направя един много бърз апдейт. Успях да се инсталирам Instagram. Успя да се влезна в профила. Общо ми отне това цялото 30 минути. Ужасно сложен телефон. И в момента се инсталирам най-новата версия на iOS 18.4. И хора, утре за първи път ще бъда на училище с iPhone. Ще си направя снимки, ще си кача евентуално нова профилна. Ще си нося и Xiaomi-то за всеки случай. Ще се включим отново. Чао до сега. One day later. И така, приятели, ето че мине първият ден, в който използвам новия си iPhone 12 Pro Max. Телефончето бих казал, че е доста добро. Видях доста неща, които не съм предполагал, че ще ги има. Както можем да видим в момента, телефончето вече е заведено на 100%. Разбрах как да се занимавам с да се пускам Wi-Fi, да се пускам AirDrop, също така да използвам мобилни данни. Предполагам, доста от вас ги остават включени постоянно, но в момента, тъй като са ми ограничени, ще си ги спирам. Хем да песта батерия. Инсталирал съм си най-основните приложения. Тук имам някои допълнителни. Все пак това ми е първи ден и от стария телефон, който в момента се подпирам камерата, за да ме виждате хубаво, има да прехвърлям още доста неща. Така че с времето си за 30 дни се надявам да достигна горе-долу това положение, което имах с моето Xiaomi. Също така нещо, което забелязах днес е, че съм пуснал някакъв режим "Не ме безпокойте", който не е много добър, поради причината, че когато някой ми звънне и автоматично дава на човека, че съм заед. Един приятел ми каза, че ако ми звънне втори път, ще ми звънне, но мен не ми е това идеята. Моята идея е да ми звъни без звук, но пък да ми показва кой ми звъни и кога, защото режима "Не ме безпокойте" работеше по такъв начин, че когато някой ми звъни, ми излиза известие, но не звъни просто. Също така забелязах, че този режим не гаси винаги звука, който се пуска и тук отстрани. Също така бих казал, че снимките, които телефона прави, са много яки. И това ме навежда на мисълта, че iPhone-ите наистина имат доста добри камери. Live функцията е много яка, поне на мен много ми харесва. Не знам дали вие ще може да видите по някакъв начин, тъй като не знам филмовата какви файлове поддържа. Hake е някакъв формат на Apple, който просто ще имам голям проблем с неговите снимки. И само за референция, днес е 9 април. Телефона го анбокснах на 8 април. Тоест, всеки ден ще си изразявам мнението какво съм направил и какво не съм направил. Клаксон на стара кола. Къде е това новото? Искам новото. Добре.
Бележка. Този звук. И как да го направя да ми звъни телефона? Аз да не съм го включил това тук сега. Аз съм се включил отстрани копче и това не ми звъни телефона. Оле боже. Що спря? Осезания. Какви сте осезания? Добре, сега да предположим, че ще звъни. Дълго се е фончето все пак, дълго се. Чувстваш се като по-богат човек. Втори ден с iPhone. Да ви дам малко рецензии. Вчера го заредих до 100%. Още ще зареди до 80%, обаче нещо не се е получило. И вчера го заредих до 100%. Сутринта като събудих беше 90%. Окей. Нормална употреба, търлене на нови приложения, както и сетъпване на различни неща, които сега ще ви кажа. В момента е на 44%. Та ще ме питате какво толкова не ти хареса. Ами, веднага ви казвам, освен тук, че си инсталирах бая приложения, които сега трябва да ги подреждам. Много сложна клавиатура, не знам по каква причина се оказа толкова трудна за използване. Пример, ето, ако дойда тук да пиша на някой приятел. И клавиатурата на iPhone е много неприятна. Няма няколко функции, които на мен ме интересуват. Най-важното, като задържа, примерно да се получи числото 1. Също така чаю са разтаковани по някаква причина, не знам защо. Реших да експериментирам и си сложих Gboard, клавиатурата на Google, която ми изглежда много по-лесна за използване, много по-приятна. Аз реално се я ползвам на стария Xiaomi телефон и вече тук си имам точката, която като задържа, мога да избера запетайка и въпросителен знак, което е много яко. И още повече като задържа, което да е число, ето така, и се получава самото число. Между другото, имах и проблем с звука. По някаква причина нещо не ми звънеше. Оказва се, че там тия не ме безпокойте, тотално са се объркали и аз ги уча все още. Ще си оправя режимите както беше на Xiaomi-то и се надявам вече да имам един нормален телефон. Знаете, че аз този iOS го използвам супер трудно. Освен това спрях звука от клавишите, което е бомба. И така, приятели, ето че изминаха 100 и няколко дни, откакто използвам iPhone 12 Pro Max. Според мен, вече съм напълно готов да ви споделя какво мисля за него. Ще ви разкажа какви са плюсовете, минусите, които са доста, и защо нямам търпение да се върна към Android. Така че нека не губим повече време и да започваме с плюсовете, които за жалост са малко. На първо място поставям камерата, която наистина е доста добра и съм очарован. Снимките са окей, обаче видеото е брутално. Също така да не забравя и функцията Live, която между другото вече и Samsung я имат. Като цяло мога да кажа, че съм много доволен от тази камера и ще ми липсва наистина. Но ако това видео направи 35 харесвания, ще направя и ревю на iPhone 15, който има 48 мегапикселова камера и USB-C, което е много по-добро от този Lightning. Продължаваме напред с една функция, която много ме радва. Спомняте ли си, когато имате някаква снимка на телефона, ето така да кажем, и искате да изрежете определен обект, задържате по този начин и този обект се очертава така и се изрязва. Това нещо аз мога да го запазя към Google Drive и съответно този обект най-често съм аз и ми трябва снимка за някой thumbnail за YouTube. Задържам, изрязвам си, пращам го към Google Drive и съм перфектен. И мога да ви кажа, че това изрязване е много яко, защото изрязва снимката в някакво велико качество и няма никакви загуби. В някои случаи има отстрани леко като артефакти такива бели, ама търпи се, това с един Photoshop много лесно, штрак и го премахвам. Също така, време е да отбележа, че съм снимал доста видеа с този телефон. Не знам кога ще бъдат качените. Продължаваме с батерията, която държи достатъчно добре за нормална употреба, но бих казал, че не е топ. Значи този телефон се води с батерия около 4000 мАч. Батерията е чисто нова от Flip,
капацитет е 100%, но все пак имам дни, в които не мога да издържа. Тук Xiaomi 11 Pro, към което ще се върна за мъничко, докато намеря малко по-добрата негова версия. Неговата батерия просто държа и 2 дни с нея и няма някои проблеми, които ще си говорим след малко, които главно бутат батерията надолу. А сега е време да си поговорим и за минусите, които хич не са малко и са доста повече от плюсовете. Започвам с първия и може би един от най-важните за мен. Това е зареждането. При мои тестове забелязах, че телефонът зарежда само с 23 вата, което за сравнение с другия ми телефон, който е 120 вата, е горе-долу 6 пъти по-мощно. Сега, не казвам, че iPhone трябва да има 120 ватово зареждане, но поне дни 40, 50, 60 може да поддържа. И тъй като това видео го снимам с голямо закъснение, мога да споделя, че дори новите iPhone, като например iPhone 15 и 16, също зареждат с близо 25-30 вата, което за 2025 година е слабо. Продължавам с клавиатурата. Така, това е една тема, която мога цял ден да говоря за нея, но ще се постарая сега да обясня по-накратко какво не ми харесва. Най-главното нещо е, че няма гласово въвеждане в самата клавиатура. Дори и с Gboard, клавиатурата на Google. Не знам защо се получава това нещо, но очевидно е голям минус за мен, тъй като някой път нямам възможност да пиша, да кажем, ръцете са ми мазни и не мога да омажа целият телефон. И втория огромен минус за мен, който обяснява защо масово хората са неграмотни в социалните мрежи като TikTok, Instagram, Snapchat и Facebook, може би. Проблемът е, че iPhone-ите нямат знаци. И най-важното, запетайка или точка. Масово забелязвам как хората пишат много дълги съобщения без нито един препинателен знак, което означава, че в целия им текст няма нито една запетайка, нито една точка. Което за мен е скандално, тъй като аз много ценя българския правопис и смятам, че той трябва да бъде използван правилно и от моите поколения. Продължавам с свързаността и това е един от най-скандалните проблеми в този iPhone и във всички останали моделите. Bluetooth и Wi-Fi се включват автоматично сутринта или след 5-6 часа, дори и да съм ги изключил. Искам само да вметна, че не мога да пусна запис на екрана. В момента не съм с iPhone 12 Pro Max, а съм с iPhone 15. И това чудо няма никъде възможност за записване на екран. Писах на един приятел за помощ, който им е голям фен на тия телефони и той ми казва: трябва да си добавиш записването на екрана. Откъде да го добавя? Защо да го добавям? Защо като се отворя Xiaomi 14T, който е велик телефон за парите, които съм дал 500 лева, буквално скролвам камерата и веднага имам запис на екрана. Добре, толкова ли е трудно да го оставите? Вярно, на 12 Pro Max имах такова кръгче, но тук нямам. Сега, искам да се спра Wi-Fi. Цъкам. И какво изписва? Wi-Fi-ът е изключен до утре. Ма чакай малко, бе. Аз искам да го изключа изцяло. Защо утре ще ми го включиш? Същата работа е и с Bluetooth. И за да ги изключа напълно, трябва да задържа Wi-Fi, да цъкна настройки на Wi-Fi и чак тогава имам възможност да го изключа. Щрак, цъкам на това и го изключвам. И защо не харесвам iOS после? Защото тя била някаква тяхна система, която те си я поддържали. Само една била, не била като Android да има 5 различни системи. Свързването с Bluetooth устройства изисква влизане в настройки. Абсолютно. Този проблем го имах с стария iPhone 12 Pro Max. Не знам при новите как и не съм го тествал, тъй като не ми се е налагало. Тази 15 имам тук само за тестове. Няма да я използвам, защото това е трагична марка телефони и лично за мен не стават. Да пускам си слушалките, пускам Bluetooth, не се свързва. Защо? Трябва да влеза в настройките, цъкна Bluetooth и чак тогава ще ми се вържат слушалките. В най-добрия случай. А в най-лошия трябва да избера точно кое устройство искам и тогава ще се свърже. Режимите за звук са неудобни. Едно копче за медия и звънене. И ми хора, как може с един звук да регулирам силата на звънене, силата на мултимедията и алармата? Кой
тъпанар е измислил тази простотия? Ще ви покажа на моя Android. Имам си отделно за аларма, отделно за звънене и отделно за мултимедия. Толкова ли е трудно? Преминаваме към другата графа. Галерия и файлове. Това нещо, което мен лично много ме измъчи и до ден днешен продължава да ме мъчи с тази 15-ка, тъй като я използвам за снимки и клипове, тъй като камерата е брутална, със сигурност. Камерата е топа на топа, но това е единствения плюс, който виждам в iPhone-а. Няма ясно обозначаване на дати в галерията. Ами може ли да влезем и да виждаме така? Снимки. Къде започва една дата, къде свършва? Няма такова. Има само отгоре на библиотека, пише няколко неща, от кога до кога е, ма коя точно снимка е от тая дата, коя снимка е от другата дата, няма. Гадаеш. За сравнение, защото ще ми кажете нещо, отварям си галерията на Android-чето ми. Ето го. Вижте какво пише. Пише вчера и започват тук снимки. Тук съм готвил цаца и съм гледал камерите на Снежанка, на Пампорово. След това, 27 декември, снимал съм се във фитнеса и вижте как е ясно ограничено кога се е случила снимката. Албумите не са интуитивни. Това не е голям проблем. Албумите не можа да се справя с тях. Може и аз съм пропуснал нещо. Не може директно да се преместват снимки в папки. Сега, това е проблем, който аз получих. Какво означава това? Ами, когато се отворя Xiaomi-то, това са най-различни папки. Те са хем албуми, хем папки. Какво значи това? Ами в iPhone-а имаш 4 различни папки. Едната е за 4-ти месец, другата е за 5-ти месец, трета е за 6-ти месец. Обаче, не мога да създам нова папка, да преместя вътре една снимка, за да може като цъкна галерията и да се появят най-различни папки-албуми. За да може, когато снимам, да кажем, автобуси, когато правя снимки и клипове, селектирам ги, цъкам преместване и избирам тази папка-албум. И когато отворя на компютъра, те вече са в папката. Премествам ги и почвам да работя. Ако съм ходил на планина и съм снимал някакъв влог, щрак, премествам ги от тук и на компютъра само копирам и съм готов. Файловата система е ограничена. Усеща се като затворена. Значи Apple се хвалят с това нещо, че системата им е много сигурна. Обаче в тази операционна система не може да правиш нищо. И тук вече отиваме до следващия проблем, който е: не може да се копира директно музика в файловата система. Ами, не знам колко от вас знаят, аз съм диджей, занимавам се с музика, любителски. И за всяка година имам най-различни папки с понад 200-300 песни. Да не говоря за 10 различни стила. Бързи, бавни, поп-фолк, народна. Аз не мога да тръгна една по една да ги свалям от Spotify. Аз ги свалям в компютъра, правя си папки и си ги използвам и слушам офлайн. А в iPhone-а не мога да ги хвана тези папки от компютъра и да ги преместя в него. Как да го кажа, за да не обидя някой? iPhone-а е за бълъци. Продължаваме към режимите тих и не ме безпокойте, които не работят ясно и обаждания минават през тях. Това беше един тотален гаф, който се случи в края на моето използване на iPhone. Нямам го на запис, но ако се налага, ще се пробвам да го направя отново и да тествам дали при 15-ката го има. Когато се говорихме с един приятел, който имаше стар Samsung, който беше на изживяване, той си беше купил iPhone 14. И като си взе този нов телефон, той каза, че е топ в пъти по-добър. Ама той не си взе някакъв по-нов Samsung или друга марка, а си взе iPhone. Той и 8 плюс да взема iPhone, пак ще е по-добър в някои аспекти. Особено камера. Това, което ме забавлява, беше, че пускам режим не ме безпокойте, при който трябва да спра всички обаждания. Как се получи звънят ми хора и аз ги чувам? Или телефона вибрира. Та го пробвахме на неговия iPhone 14, да видим дали не е в моя проблем. И там беше още по-зле. Пуска режим не ме безпокойте. В одобрени хора е сложил приятелката си и родителите си. Аз му звъна и телефона почва да издава звук. Представяте ли си? Той вика: какво? Защо става така? И аз викам: iPhone. И на последно място ще сложа едно нещо, което го имам аз като проблем, а не масово хората, които използват телефона за TikTok, за снимки, за Snapchat, за Instagram, да се правят на интересни така. Лоша интеграция с умния дом, особено ако не използваш HomeKit. Значи Apple си имат система за умни къщи, която система е много скъпа за да се купи. Аз вкъщи имам умни лампи, умни ключове, умни термометри, които са в едно китайско приложение Smart Life. Това приложение работи на Android и на iOS, но интеграцията на Siri с него, да кажа: "Хей Siri,
включи лампа 1 е трагична. И тук трябва да вметна, че Siri е ужасен интелект, който ме навежда на мисълта, че изкуственият интелект на Apple не става. Защото наскоро гледах как хората тестват, взимат една снимка, ограждат това да се махне, онова да се махне, така. И iPhone-а премахва тези неща, но отзад фона е толкова зле, че все едно някой го е нарисувал, разбирате ли? Който желая да използва iPhone, аз не го спирам. Не му казвам, остави го този телефон, вземи си S25 Ultra. Вече има Xiaomi 17 Pro Max с дисплей отзад, който като го драскаш отзад, не се надрасква като новата 17 на Apple. Това си е избор на човек. Ако ще даваш 3000 лева за телефон, който има толкова много минуси, с които ти можеш да живееш, аз съм напълно окей с това. Но аз не мога и затова продължавам да живея своя живот с Android. Телефона, който използвам сега е 14T и ще видите скоро в едно ревю. И през новата 2026 година ще се пробвам да взема 14 Ultra. Или ако намеря на добра цена и 15 Ultra. Благодаря много, че гледате това видео. Ако някой е останал до край, съм му много благодарен. Може да коментира долу какъв телефон използва и ако това е iPhone, дали забелязва тези проблеми, които забелязах и аз. Благодаря ви много, че бяхте заедно с мен в това много интересно изживяване. Аз бях Яни и ще се видим отново през новата година. Пожелавам ви весело посрещане и до скоро. Чао!